Благодаря. Много сладко. Когато вечер всичко затихне и мама нежно ми се усмихне. Малката ли е написала тази песен? Да. Тогава сякаш от тъмнината покрава златен лъч светлината и топла обич гали моето сърце. За мен е ти си всичко, мамо, една усмивка твоя само ми променя целия мой свят. Искам да те нарисувам, всяка нощ те аз сънувам, сънувам, мамо, обичта. Очите твои, когато поглеждам, там има винаги много надежда. Щастлива съм, че имам те, мамо, глава да сложа на твоето рамо. Когато имам нужда, си до мен. Поздрав за нашите прекрасни майки, да са ни живи и здрави!